Аз съм Дъма и днес ще играем Асфалт. Той съм от доста отдавна не съм я играл. Това е колата, която си купих и събирам за една красавица пак Lamborghini, ето тази, която лича много на Зенторо. И да си кажа честно, почти съм събрал. Само трябва да още малко да се посъстезаваме. Нека да го направим. О, 2000. Ще го вземем веднага. Така. Само проблемът е, ако мога е така някакси. Така. Айде е тази. Да, така горе-долу. Е, така е добре. Би трябвало да не пада. Ако ли не, ще го застопорим в другите клипове. Не знам дали чувате звука. Това леко ще назвуча. Знам, че доста недавно не съм снимал и ще правя влог. Затова, опа, това е много силно. Най-добре да не се чувам аз много, но така. Опа. Така е по-добре. Знаете, усвоил съм някои неща. Видяхте ли какъв готин дрифт направих? Съжалявам, че не съм снимал. Това ще говоря във влога, защо не съм снимал. Тъй, че не съм играл вече една седмица на Асфалт 8. Ще бъде най-добре малко да свикна първото ниво. Ще бъда сигурно последен, но на другите се надявам да съм първи. Опа, един се запецна. Какво му стана? Двигателя ли ти падна, миличък? Още един. А, не, това е същия. Пред така. Са те самолети, бе. Малко трипчета. 50-50. Финиш! 6-та позиция. А, не има още. Нищо. Оха. Има шанс да настигна петия. Ако е този пак се осъре. Така. Е, това го мразя. Някакъв път така гадно бъгва. Фуклио. Стой си в канавката.
Всичко е за добро. Ай, ще си бъда последен. Нищо. Все пак това ми е първата игра в тази седмица. Добре, 1000 и няколко си. Ще го идвоим, но ще изчакате. Добре. Искам да има реклами на видеоигри, защото искам да си намеря инвеститори. Що не стана? Извинете ме. Добре, така. Сега се надявам пак този път да стане. Добре, стана. Опа, къде ми е мишката? Ето я. 20 000. Чакайте само колко струва колата. Защото имам 109 000. И няколко си. Не, те реклами бе. Така. Това събирам доста. Но няма значение. Най-важното сега си играем. Когато много ме кефи, бързичка си. Така. Нека е хубава писта. Така. Тука. Втори съм. Юпи! Ще бъда втори. Кръгът по принцип е... Явно ще бъда 2 кръга. Но няма нищо лошо. Така. Добре, разбрахме. Шумни двигатели. Тук трябва да се пази. Тук само разкатах. Добре. Жив съм. Онзи там закина. Тук вече много се блъскат и това не е спортсменско. В миналите пъти играхме с Весно, сега не знам какво правим. Само се въргаляме като някакви свине. Добре. Така. Тази писта избрах по де-факто само защото има много години завой, които ще ни бъде доста забавно. Така. И от тук започва... Не. Ето оттам започва. Така. Хюстън. Добре съм. Така. Безправям се. С дрифтовете горе-долу съм и свикнала ето тук на тази писта, когато играх Формулата 1. Има един точно зад гъза ми. Така. Вече не са. Пенчо, какво правиш това Ауди, бе? Я се умиташ. Ще станеш на човек с картофи. Ела ми са. Това единия закъса. Щех да завърша на трето, ама 2 обиколки. Че е много тиха колата. Аз не я чувам, не знам вие дали изобщо ще я чуете. Сигурно вие ще ми напишете в коментарите да ми не си несериозни такива неща. Във влога ще ви обясня всичко, защото... Си кажа честно, не знам. Ще го измисля.
Така. Тук. Опа, много късо. Бързо. 3, 2, 1. Токио дрифт. Надявам се да стигнем да минем обиколките. Айде, я ще мина от тук. Ей, мърди се от задника ми, защото ще те пребия. Гледай го, лайнар! Извинете за обидите. Малко кинти, така 50-50. Добре. Той 4. Да ще го отвоим. Добре. Ай, зареди де. Добре. Сега. Едно билече за 13 кинта. Добре. Треса. Така че не ми остава много време. Ще си кажем чао. Хора, ако ви харесва този клип, стуршете лайк бутона и ще се видим следващия път. Бай-бай!